А у нас над 2/3 от малките фирми ще плащат по-скъп ток от 1 юли, показват данните на трите големи доставчика на електроенергия. Причината – масово дребният бизнес все още не си е избрал доставчик на електроенергия и ще трябва да е купувал така наречения доставчик от последна инстанция. Миглена Христова от Русе е собственик на фирма за производство на дамско луксозно облекло. От 3 години купува ток от свободния пазар. Първоначално беше заради по-ниската цена. Значи тогава цената беше с 2, може би между 20 и 30% по-ниска. Впоследствие падна на 10-15% и в момента е почти еднаква на всичките доставчици на цената, но така иначе трябва да минем, защото това е по-изгодно. Процедурата за смяна на доставчик не се е оказала тежка. Просто искате няколко оферти, примерно от различни доставчици, избирате се доставчика, сключвате договор с него и му давате едно пълномощно. Това пълномощно струва около 6 лева, зависи от нотариуса и това е единствено вашия ангажмент. Малките фирми имаха една година гратисен период, за да преминат от регулиран на свободен пазар. Повечето от компаниите обаче са на път да изпуснат срока 1 юли. След 1 юли тези клиенти няма да останат без електрозахранване, но ако не са си избрали търговец, служебно тяхното снабдяване ще бъде поето от така наречената фигура на доставчик последна инстанция. Цените при този вид доставка са по-високи с между 30 и 50%, защото целта е компаниите да не се задържат много дълго време на този пазар. За да влезе в сила обаче смяната на доставчик, заявление се подава 20 дни предварително. Те имат срок да си избират доставчик до 10 юни най-късно. Всеки търговец на ток предлага различни договори и като продължителност и като цена в зависимост от потреблението на клиента. Въпреки че ще изтече гратисния период, фирмите ще могат после бързо отново да намерят доставчик. Пазара си върви. По всяко едно време, всяка една фирма може да реши да смени доставчика. Според бизнес организация, три са основните причини фирмите да не изберат нов доставчик. Епидемиологичната обстановка, изчакване на последния момент и подценяване на необходимостта от смяна на доставчика. Аз, ако съм собственик на фирма, аз ще предприема действия с оглед редуциране на разходите за електроенергия, която от друга страна ми е основната суровина за да произвеждам нещо, да предлагам услуга. Така, ако фирмите не се възползват от последните оставащи дни, за да сменят доставчика си, автоматично ще започнат да плащат по-скъп ток, което може да доведе до повишаване на себестойността на продукцията им и оттам до намаляване на конкурентоспособността.